То си ясно, че ти си по-добър, дема се тая. Не съм по-добър. Кой е по-добър тогава? Как ми прави средни пръсти? Баба ми от Каспичан е по-добър, бе. Айде, чао. Чао. Ай, с водичките. Айде, бе, нали ми се правиш, бе. Ай, миле, насъдно, бе. Ай, миле. Трябва да се реджен на малко. Реген, нали, трябва да се регенеш. Аз сега избирам на какво. Това е. Приемай! О! Ба. Тук вече умираш. Чай да ви покажа пака ми. Ей, това е пака. То пак не го гледайте. Това трябва да го изрежат клипа. Това да не е един пак, дето аз го знам също. Тоня, дето има... Да, ясно ми е. Да. Тук вече умираш. Аз мога тук да те бия без легендарка. Мой ще ти гледай какво да правя. На мекицата На правя. какво ме правиш? И да си дояди мекица. Аре, бе, цигнен Клюпиново. Между другото, честит имен ден на брати. И честит имен ден на всички славите и... Няма да го кача днес обаче. Снимах го на печи. Да, честит рожден ден, какъв рожден ден, но имен ден. Честит имен ден на всички именици, които празнуват. Той утре е Никол ден, между другото. Rage quit! Малко. Чакай, това... Айде играем на това. О, Арчер! Ей, сега ще те пръсна от всякъде, ще те пръсна. Оф, това му притеснява най-много. Пуснах на супер... Сука! Само аз ли не видях как те телепортира? Беше перла! Майко! Хици! Майко, Мекици! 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 Де? Мекици! Дэм! Аге на това. Давай. Приемай. Това с тръстикта ли е, който е? Ясно го знам. Най-якото нещо на света. Бим с Sharpness 1 имам някакъв Protection 400, дето е невидим бас. Чакай ме. Който нанесе повече хитове, а пък това ще съм аз. Той печели. Да. Как ме бие? Ай, приемай. Тук имам скилове. Чи скилове, това не ти е Ендергода. Не бе, съм по-силен. О, това не е very nice, ама се тая. Това трябва да го взема. Се тая, нали? Се тая. Се тая ме приби направо, ме приби ти. Тая! Аре да играем на... Айди сия. О, той не го приемам. Приемай. Не, отказвам. Отказвай. Ще се излегавай на това. Айде да видим как ще се излегавиш. Ох, това е същото. О, фак. Искаш ли да си излегава? Пред тебе плошанки, да ме виждаш. Айде да се бием с лукове. Не. Спер. Така ще бим, ама дай си махнем сетовете. Така е невъзможно, защото... Първо така точи. Ти ма биш с мечо, чакай. Най-леката първа. Майка ти... О, давай. Чакай, давай. Между другото, аз шифтвах и скачах. Гледай си как се играе с това. Ендиус. Това как се играе, че никога не съм играл. Ще изкефи. Не, играл съм това. Ма са супер опнати айтемите.
някакви си 10 ли това е какво? Опа, изпих всичките посоки да веднъж. И това ще открипа, защото ще стане много дълъг. Чакай, трябва да кажа! Опа, чакай! Чакай, искам на нещо да играем. Посредно такова, посредно. Да, така за края на клипа, да захванем двамата и после. Така края на клипа. Сега, без да се бием в началото. И на края на клипа точно ще се сбием. Така, Да. яво така. Бай Пенчо. Е, Бай Пенчо, айде, бай Пенчо, чай да сваля гащите. Свалил съм си гащите, си свали гащите. Аз ли? Да. Без гащи в това ли? Не. И не мога да ги сложа. Да, не може. Към 3, 2... Повече хора от нас. Чакай, Аллах няма я. Акбар! Чакай! Абе, не съм казал край. Да, чай сега почваме да се бием или? Не съм казал край на клипа, бе. Айде сега. Чакай. Така, subscribe, share, sub за този човек така до мен. И... Запот също. Чакай, нямам сърца. Абе, бията с сърчета. И така. О, бията с палачинка. Палачинка ли ме биеш? Да, с корабийката. И това беше от мен. Айде. Бъба Айде, фурал. Бъба фурал.